Братле, това, което харесвам в Battlegrounds е, че не ми пука дали печеля. Някакси винаги се получават забавни игри. Ето сега ще играя с Бун и ще се забавлявам. Ще спавя Валю къща. Окей. Ще вземем това за сега. О, и той го е взел. Перфектно. Няма да загубим мечки. Мали и това 100 милион. Окей, да, защото е пачи. Окей, найс. Не загубихме никаква HP. Супер. Два хода. Виж, ще загубим двата хода. I guess. Yes. Nothing 3A. Да, сега идох в прасетата. Да имам бро. Май ще играем пирати. Не че имам проблем с това. О, вадиме това, брат, то не сли. Купувам го, брат. Как ми иде форсен прасе от таймварпа, потенциално. Та има голд гръба, брат, и е тир 4. Този ще кънти май, или как? Не вземе да е това. ОМГ. Това ако го копирам с... он не си взема, той ще го копирам. Имам само един въпрос. Добре, това е... И се бъвкаме реално с това. Так сега пирати стига без Дестарлик дъзлак, нямам представа. Окей, вдигаме тир, това е ясно. Слагаме от тоя. За кринжа, който предстои. Не се притеснявай. Искам да играем прасета, обаче бизът ме помилиха да игра пирати. Born to game, forced to be cancer. Му викам това. На това аз. Или как? Оп, най-лъките в света. Оп, оп. Продаваме и тия. Или да продам това. О май гуднес. О, колко кринч. Окей, разбирам. Разбирам. You didn't make the cut. Ще аз да бамна някой, брат. Не може само ти да бамваш, не е честно, и аз искам да се забавлявам. Си ми взимаш забавление от собствения ми канал.
Телия срам, млади малко. Сине на телия срам. О, Вало. Уилов. Оле, бе. Не, чертички от прасета. Какъв шанс ми да Time Warp да старни дъст или нещо подобно, бат? Какъв е шанса? Има ли шанса? Им. Тир 5 милион. Има ли такъв пират? Не, няма. Какъв е шанс да го оцелим, брат? Какъв е шанс да го оцелим? I don't know, bro. I don't know, bro. Окей. Ако ни даде... То си има реформа. Моля? Секунди долу. Аз съм животно, знам, че съм животно. Знам, че съм животно. Наясно ми, няма нужда да го казвам. О, не. Той има Time Warp Golden. И... Time Warp Golden му буквално ще приключи. О, не. Трябва да съберем Beast отбор. Това не е нея. Няма нито един златен миньон, това го знам. Таната го взимаме задължително. Още в голд. Окей. Няма лежат. Още. Не лош хит, не лош хит, не лош хит. Синя не лош хит. Добре, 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 добре. Добри. Прекрасно.
Пиратите са. Но скоро пиратите ни ще издишат. Трябва да намерим решение. Добре, имаме много голд. Много голд, супер. Аре бе, брат. Оставай, брат. Оле, сега си играя грешно. Трябва да вдигна тир 6, нали? Honestly. Да. Определено. Ще ми сидят от парите, обаче ще го направя. 7 пари. No. Ами сега, сине. То е ясно. Много зле. Този ще ни изкърти. Този изкърти играта. Този вече не може да бъде победен. Ето то ако не намерим един модер, то спечели лобито. Гарантирам. Да, естествено, че не е в клавата. Този гарантирано ще пие лобито. Трябва ни Beast build. Right now. Come on. Имаме нужда от това. И от това ще имаме нужда също. Аре бе, брат, плиз. Ето го, брат. Добре, пишува. Гледайте сега какво ще направим. Пичове, гледайте сега какво ще направим следващия ход. Всичко или нищо следващия ход. Готов ли сте за YouTube игра? Кой е готов за YouTube игра? Аз съм много готов. Аз съм много готов за YouTube игра. Вие готови ли сте? Аз съм по-готов от всяко главата. Аз съм толкова готов, че ви петна фантазията, гайс. Не мога да си представите. Не ми се верва просто. Върнах се така. И виж, да няма да загуби толкова HP всичко това. Не може да цели до плава, брат. Гледайте са. Гледате ли? Гледайте са какво става.
помагал. Ето го! Ето го, гайс. Следващия път. Следващия рунд. Следващия рунд. Не този рунд, братле. Следващия рунд. Ще видиш какво се случва, брат. Не се притеснявай. Ще разбереш Сунинов, брат. Не се тревожи. Време да спечелим това лоби, гайс. Готови ли сте? Аз съм много готов. Да започваме. Oh my god. Oh my god. The tide shall wash you away. Махаме блед колектора, гайс. Let's see. Let's see, bro. Брат, верно ли ми оцели? Не. Да го духаш, сине. Да го духаш, сине. Да го духаш, сине. Трябва ни още ривандер. Трябва ни още ривандер. О май гад. Това е абсолютно несериозно. Пак му оцелиха там. О, този пътник. О, този пътник. Този просто е пътник. Този просто е чао. Този просто е чао.
Леко по-лък. Леко по-лък. След свинята майка останахме или как? Както и предполагах. Затова ще ни трябва спешъл тритмент. О, да, о, да. Уф, още един такъв, о май гад. Още един такъв е найс, но... I guess вече един е окей. Да, ни Ривандер, къде е Ривандер? Дали има шанс срещу него. Време е за кино, гайс. Време е да покажем на комьюнитито, защо жавите са баннати от години. Време да покажем. Да демонстрираме. Да демонстрираме. Време е да демонстрираме, гайс. Време е да демонстрираме истинската мощ. You can't teach that, bitch. You can't teach that, bitch. You can't teach that, bitch. Fucking quill bottom user. Fuck you, idiot. Fuck you, idiot. I'm your father. О, да. Няма връщане назад вечно в Валхала. Така не намерихме още на Ривандер. Правим едно. Силове мой правим. Нове мой правим. Повече никой не се съмнявайте в мен. Повече никой не се съмнявайте в мен. В съвършенството. В красоселското съвършенство. Никой повече не се съмнявайте. Животни. Аз съм ви създал. Аз съм ви създал живота.
О, да. Upper hand. И left to see. Последен шанс за погаване. Да. Ще я погал в ръката долу и ще дадем дивайн... О, да. О, да, гайс. О, да, гайс. Blizzard, верно ли бе, брат? Вие бавате ли ме точно последния файт? Не, кринж, брат. Набил съм му 15. Гайс, това не е ли кринж? Няма да има YouTube видео. Ще дигна тир, за да... О, брат. О, брат. Абе, гайс. Това е крейзи. Мога да дам Divine Shield на всичко. Divine Shield на теб. Divine Shield на теб. И Divine Shield на попагаваме. Лесно. Лесно въпросителен знак. Ще държа това прасе в ръката с иронията. Защото играе с прасета. Баща им е забавно, не е ли? Не е ли? Мисля, че е забавно, брат, не знам. Пуласа. Пуласа. Моля ти. Тръгни. Не. Yes. Ще има файт. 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 Това не беше добре. Найс, Divine Shield. Divine Shield Валю. Така. Размножи го. Размножи го. Искам да го размажеш. Искам да ги размажем. Да. 25 000 статове. Да. Чепа ми е на дърво, гайс. Чепа ми е на дърво. Да. Синове бой. На дърво съм. На дърво съм. Аре, мишки. Лека бълък. Лека бълък. Просто лесно. Просто за това жабите се банат завинаги. Или почти завинаги. Когато си баща на много деца наведнъж, нещата never say never.